повод. Борис успя да пасира добър. Два поредни сечени бекешки срещу Лоренцо Сонего. 30-15. Много по-голяма тежест има в ударите на Сарис, който беше насочен. И той не се поколева. Става все по-сигурен с повече топспин. Сега ръпне губи, за да направи. Перфектен беше този ретур. Този път е много добре да влезе в корта и нищо подобно. Сега бъдещият финалист Рафаел Надал. Но ето сега ще видим графика. Активното чувство от лошия старт на тази година. Резултатът беше 4-4 в първия сет и от тогава Майер не може да вземе гейм. Вече серията на губи. Близо 200 места нагоре след новата на Фиста. След това имаше и отчет от финал в щаб. Но беше близо до двойна грешка. Thank you.
Интригата изчезва още в началото на втория сет. Видя се, че Майер няма да е в състояние да се противопостави на Губис.